Защото сега е сезонът на мъглите. Мъгла ще има над северна България, мъгла над южна България. По морето също мъгла. Навсякъде. Когато се вдигне, ще видим, че навсякъде, вместо плажове, има големи апарт-хотели. Мъгла и в планините. Време лошо за туризъм, разбира се, подходящо за незаконна сеч. Така че грабайте секирите и всички към планините. Над парламента мъгла. Над бюджета също мъгла. Мъгла и по въпроса за трите магистрали. Мъгла и за Белене. А по въпроса за излизането от присъка, много, изключително гъста мъгла. Около кметството също мъгла. Ако се блъснете в нещо здраво и силно, знаете, че не е Айдоловата кула, а това е самия кмет, който този път се е запътил към Министерски съвет. Човека. И там, разбира се, е голяма мъгла. През следващите дни не се очаква нито повишение на температурите, нито на заплатите. На пенсиите още по-малко. Както виждате, те ще варират от 220 до 63 лева. Остава ни единствено да си стоим в къщи и да чакаме мъглата да се вдигне. Затова поканете приятели и изкарайте една добра вечер на тази тема и много да не снимка от рубриката Аз репортер. Очакваме и вашите нови снимки. Останете с нас и програмата на ТВ. Здравейте, аз съм Буркана Рачева от BTV Пенкелери.